Здравейте, уважаеми зрители, с предаването Кота Спор. Ще коментираме срещата септември ЦСКА. Всъщност няма да коментираме срещата септември ЦСКА, ще коментираме една ситуация, която така взриви спортната общественост, а именно ситуацията около гола. Самия матч няма нужда да бъде коментиран, безмислено, още повече минало достатъчно време. Така, самата ситуация около гола предизвика доста полемики. Една част от червените фенове и привърженици, дори част от ръководството, се опитаха да оправдават постъпката на капитана Матай. Друга част е критична. Разбира се, от усрещната страна критиките и така, меко казано, критиките са много сериозни. Най-меко казано, червените са обвинявани в липса на фейрплей. Тоест, ти не са показали липса на фейрплей, но са обвинявани и така несправедливо. Ами, казах, какво са обвинявани? Липса на фейерплей. Сега, действително, ситуацията в такива случаи изисква топката да бъде върната в владение на отбора на септември. Друг въпрос е обаче, защо септември изчисти топката? При положение, че нямаше нужда това да стане. Айде сега почваме да четим както дявол. Не, никакъв дявол не четим като никого Евангелието. Какъв дявол, какво е Евангелие? Имаше ли нужда тази ситуация да бъде изчистена топката? Ние бе, няма нужда да се окаже медицинска помощ в футболист. Няма извън, да, извън, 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 вътре. Какво, чакай сега. Какво общо има извън и вътре? Обикновено се спира играта и се чисти топката. Да, слушаме още какви бисери ще измислиш. Какви бисери ще измислиш? Значи имаш ли нужда да бъде изчистена топката? Ние бе, нямаше да. Имаш ли нужда? Какво да давам? Давам. Имаш ли нужда? Ние бе, никаква нужда няма. Футболист се нуждае от медицинска. Къде се нуждае на пистата? На терена няма никой. Оттатък пистата, давай. Чакай се, значи всеки, който... Нали за това ги изкарват извън игра, извън на терена, за да може да бъде подновена играта. В случай, просто нямаше нужда от това. В случай някой може и да... Той къде биеш? На пистата? На пистата биеш. Не, оттатък пистата. И къде биеш? Къде биеш? Давай. Какво да давам? Значи това е въпроса. Какво добре, да давам? Аз нямам какво да давам. Това е въпроса. Къде е бил футболиста? Ами не, въпросът е детайлите около самата ситуация. Детайлите около самата ситуация. Това не е проблем. Не е проблема, че след изчистването не върнаха топката и с това нещо биха. Ами проблема е къде е бил футболиста. Това не е проблем. Що не е проблем? Аз не виждам проблем в тази работа. Няма. Аз лично не виждам. Да, бе, сладко. То вие какво ли виждате? Вие да се опаквате от... Виждате в Литекс ЦСКА, виждате... Каквото трябва да виждаме, го виждаме. Каквото трябва да го виждаме, го виждаме. Сега нищо не виждате. Ами сега, окей. Аз ти казвам, при тази ситуация не виждам защо трябваше да бъде изчистена топката. Добре, не е трябва обаче да изчисти. И беше глобален проблем да се върне топката. Не беше глобален проблем. Така е, шумата е така го направил. Всичко е окей. Добре, че не беше някой друг отбор, примерно Лудогорец. Да би след такова положение. Тогава сега да ме питам как всичко ще ще да дарят. Лудогорец, и вие сте ручали жабета от Лудогорец и ние сме ручали жабета. Остай, ние какво сме ручали? Ние сравнява нещата. Добре, че Лудогорец не биха с такова положение, както в момента е оспорва на битката за титлата. Лудогорец са били с достатъчно положение. Оспорвани или не оспорвани. И червената общност си мълчи и всичко е наред, нали? Или там сме големи морализъм? Аз казвам, значи крайния морализъм не бих... Не съм съгласен. Не е крайен морализъм, бе, Георги. Еми не е крайен морализъм, какво е? Елементарно спазване на фейерплея, бе. Не бих нарекал фейерплея. Ми какво би го нарекал? Имаше изнервящи ситуации при това. Накъсване на играта. Ма вас и нещо ви изнервящо, че е го оправдание, след това, не знам сега на нас. Някой един друг тренер говореше там за терена, че бил разкаран, после терена бил студен. Само, че никога не сме опреквали в съперника в нещо, нали? Даже когато Станимир Стоилов казал нещо за терена, казва, въпреки че домакините се бяха постарали да е максимално добре пригоден, нали? Точно така. Съперника в нищо не сме го опрекнали. Не е било необходимо. Именно. Само, че тук пак ще замазваме... Нищо не замазваме. Ми, какви дилотии са? Голяма работа. Излезе Филипов, сам се каза, човека... Видях какво каза Филипов. Че не могат да се радват на такава победа. Се казах ти,
Това е едната страна на въпроса. Другата страна е, наистина, при такава ситуация топката да се връща на противника. Това е. Аз се опитам да гледам от двете гледни точки. Връща се на противника, но пак ти казвам, в случая нямаше нужда да бъде изчистена топката. Да бе, окей. Добре, няма... Не е окей сега, защо е чисти тогава топката? Явно е пренамерено. Явно е пренамерено. Имало е някакъв повод изчистил. Къде е повода? Че има паднал него са отборника. Къде е паднал са отборника? Добре бе, Георги, не е добре, то това е разковничето. Защо чисти тук да припожени, че няма легнал играч на терена? Значи не е проблема, че на децата на Септември не могат 90 минути, а са вкара редовен гол. Ай сте, с популистски изрази. Проблема е, че не била изчистена футболиста като на терена, ми бил на 15 см от терена. Това е положението. Лично за мен това си беше преднамерен акт. Преднамерен акт! Точно така. Ти говориш като все едно тероризъм е извършен. Казах преднамерен акт. Иди да ми вкарваш нещата това, думи в устата. Така звучи преднамерен акт. Еми не знам как ти звучи сега. Като тероризъм? Е, като тероризъм сега. Ти го казваш тероризъм. Преднамерен акт означава тероризъм. То бива. Какво да бива се? Не е сериозно. Еми, кое не е сериозно сега? Оправдаваме. Няма да приемат в FIFA, в UEFA ново правило, след като бъде изчистена топката, няма да се връща на съперника и да няма и такива то не, спорове, показване на ферплей. То няма правило такова. Дали, няма правило, окей, неписано правило. Въобще да изгледат с официално становище, не гледат повече никога да връщат топката, да няма и такива спорове, всичко да е тихо и мирно и кротко. Казах ти, в джунглата понякога е необходимо да действаш според ситуацията. А сега извинявай, вече тероризъм, не знам си какво, вече някакви, за това, че мате решил да се изнервил. Там както прозвучаха думите. Се извинявай. Преднамерен акт. Преднамерен акт беше сега това изчистване. Ненужно. Ненужно, за да бави играта. А пък беше много нужно да се вкара гол от тази ситуация, като се очаква, че футболистите на Септември са спрели да играят, защото най-нормалното нещо е да очакват да се върне топката. Добре, хубаво. За играта е безмисъл да говорим. Слаба продукция. Но тук всъщност няма да говорим около мача, то това е. Това е ситуацията, която разбуни футболна България. Но винаги ще има такива ситуации. Не само с един отбор, не само с друг. С всеки. И тази го сега поне в това първенство. Не бях и вие имахте една ситуация. И вие имахте една ситуация там. Кога беше с Беро или кога беше мача? Почва и връщай назад клиента. Ми ще връщам назад сега. Не е много назад. Върни са два автогола на Бисер Иванов. Давай. Чакай сега. Да извърташ нещата. Дърпай си. Дърпай извърташ си. Ги нещата, както и отдолу сега. Мача с Берой беше по весента. Дърпай си кертици там. Ама няма какво да дърпам се. Един ден да изкривяваш нещата. Кога точица е нарушил от нещо? Процес си като наруши някоя точица, край вече, всичко става. Край, невъзможно. Не знам какво сме нарушили. Футболни антигерои. Ми, когото посредито. Явно не сме се възползвали от такива ситуации, защото имаме 10 мача без победа. От други се възползват. От какви? Тогава говоря. 10 мача без победа. Аз като кажеш не казвам нищо против Левски. Казвам ти, че има всякакви ситуации, случва се. Да се правят мухата, с мен абсолютно вече за мен хиперболизиране на някакъв... Случва се да тръгнеш да правиш шпагат, ами случва се. Да приеми, че е бил афектиран, бе. Приеми, че е бил афектиран, матай. Изнервен. И просто реагира първосигнално. Вече край, това е отбора на някакви вече зловещи квалификации, ще кажеш, че ми станало до станало. Зловещи квалификации, просто казвам, че това не е ферпли. Не е ферпли. Нищо повече не съм казал. Аз не казвам, че е ферпли, но казвам, че има много така по-особени обстоятелства, около самата ситуация. И да се правят мухата с мона е безмислено. Като е толкова ядосан, аз съм виждал Марко Ван Бастен, като е супер ядосан и изнервен, как се удря главата в тривата, става и продължава. Всичко е въпрос на личностни характеристика, на менталитет. Аз пък съм виждал Вини Джонс как удря един юмрук на съперника си продължава. Именно ти сам го казах. Виждал съм Ерик Кантона. Абсолютно достатъчно кратко ясно го казах.
Въпрос на личностни характеристики и менталитет. Еми да, който Ерик Кантуна не го прави обаче по-лоши играч. Точно, кратко и ясно. Ерик Кантуна не го прави по-лоши играч това. Тук въобще не говорим за чисто футболни качества. Ти сам си го казах. Плюс това, за да дигнат нервите на Матай, който в принцип е доста свободен, такъв е доста спокоен футболист, явно нещо има нещо. Като си толкова изнервен, като искаш да се биш, има там каптагон ли, пълно се викаш и нещо. Пак говориш глупости. Пак говориш глупости в момента сега. Не, кой иска да се бие? Кой иска да се бие сега? Не, защото ми даваш пример, извини, Джонс как бил ударил. Защото ти ми даваш обратни примери. Ти ми казваш, едва не, не знам си какво става. Казвам ти, Матай реагира просто по този начин. Всеки си има моменти на слабост. Така, добре. И да се прави сами, че от мухата слон съвсем не става. Има ли проблеми на слабост, бил изнервен, бил така, бил иначе, така. Свършва полувремето, там вече не мога да се вземе по-трезво решение. Да върнат един гол. Оставаш ли тем да изравнят и тогава всички ти пляскат. Не съм мислил по тази тема. И как те не си мислил? Ние не съм мислил по тази тема. Мисли къде е футболиста на септември, мисли колко са били изнервени. Значи ти ми говориш някаква пак небивалици, бе. Вкарали са гол, после да пускат гол. Да, и е било залегнато. Ето го изказването на Филипов. Аз реших да не върнем гола. Значи е било обсъдено. Хубаво. Аз това пък е още по-нелогично за мен. Още по-нелогично е. Чуто съвсем изкривява мача. Кое? Едно решение да пуснеш гол. Напротив. Що да го изкривява? Рейнджърс могат, но ЦСКА София не могат. Явно не. Що от Рейнджърс? Аз мача. Се каза ти, правиш от мухата слон. Правиш от мухата слон. И много добре го знаеш. Не бе. Просто... правим някаква дисекция на едно положение. Никакъв слон, никаква муха няма. Добре, нека да свършим тук, защото няма да стигнем до консенсус. Па да видим, за напред явно ще е интересно. Ще, явно титулата е на всяка цена. Без значение от приемите. Добре, така да бъде.